Значи, направо не ми се говори. Българско време сигурно се е сутринта. Аз трябваше примерно 10:30 имаш толкова проблеми с тестото. И сега дойдох тук, Wi-Fi не работи. Просто аз дори не знам сега с кое ден ще го снимам. Много неща да снимам, обаче сигурно ще съм по средата на нощ тук. Аз съм в Starbucks. Ice soy latte? Thank you. What is that? Thank you. Oh my god. So, this is calling. Айде да се бъде. Така хора. Thank you. И мен сега хората не търсят цигари. Стоян вика, аз не пуша. Мен мисля да кажа, ние не пушим, аз не пушим. Да, хора, пътувах от вчера сутринта. Защото последят. След 3 часа сме тук и отиваме на разходка. Малко си починахме. Той Стоян ми не беше спал, но да, вчера като цяло беше. Това? Хладио. Стоян. Сега ще ядем вкусничка храничка, само да не я хвърля. Какво? Да не я покажем? Това ли? Зачудих се как каза, че е вкусничка храничка. Има концерт на Тейлър Свифт. Или ще има. И мърч. Да, пълно с хора сега. The Eras Tour. Да. Хора, не знам ли защо, така, но се озовахме в гробищата. И да, that's a cute little date. Но няма много да нарушавам спокойствието на мъртвия, така че ще спра да влогваме сега. Окей, сега сме в Primark. That's cute and it's pink. Oh my god. Yeah. Значи, открих това и много искам да си го взема, но не знам дали всъщност да го взема. В смисъл, единствено, което ми харесва, не всичко ми харесва естетика, но не знам дали ще ми върши работа.
It's like wild. Има и military policeman. Окей, пресекох това. За мен са. Но да. So, people. You belong with me. Ако видим тук има мист спот. Damn. Къде? Не се вижда. Или това е май. Ама тонно да има и такова, че може да е моите... Само аз пипам там. Добре, да. Добро утро! Ела. Днеска станахме в 5:30. Сега е 5:30. В 5 часа, защото си легнахме в 8:30. Си сложих 10, за да пробваме да British 10. And it looks orange. Но да. Така че сега ще пием кафе, ще се оправим и като ходим ще ви вземем с нас. Сега ще правим unboxing на Драко. О! Стоян харесва много бордови игри и много такива подобни неща, so... хоби. О! He's like a YouTuber now. Има играчка вътре, аз това чакам да видя. Хора, това са... нали, повечето от вас сигурно знаят. Но... той ми каза, че може да се къстамайзне и да го пейнтне човек с специални бои за това, което и са really nice. Това се превръща в един от най-големите ми модели. Really? Yep, Expansion. Това е от... точно от... Black Rose Wars. Говоря. So pretty. Този дади е дади. Баща, трябва да си сложи гумичка да стои. Какво? Чувате ли колко говори Стоян? Днеска носим червено. А сега ще ходим в централен Лондон. Да видим какво има там. Окей, не си харесвах косата. Това червено соло. Тук да дедна от хата. За който не може да чупи ръце. А ти какво ще правиш на мен? Ще ти щупи ръце. Какво? Хвана ти в крачка. Скрите камера, сега ще кажете ли на наши репортерите ни защо говорите такива лоши неща на хора? Имате ли коментар? Ще си не... Но днеска се шлаем. Окей, винаги неща. Like, ние с Стоян сме дреснати в червено и ние... О, no! О май гад! Okay, Stoyan, these squirrels. Oh my god. No. Ето това е да си гей. Отиваш в парка да си правиш пикник.
Его е, яде. Creature of Darkness. И сега като дойдат всички, аз си тръгвам. Така, another day, ние с Стоян сега хапвахме, Стоян е там, готов взех снимка. Само искам да ви покажа, Вижда ли се? Да, вижда се. Стоян ме нагощава с това и той ще хапне това. Аз съм много щастлив. Но, днес е денят, който не съм ви снимал много, защото ще ходим на готик клуб, който не е клуба, е самото събитие и се случва веднъж месец в Англия. И на други места случва ли се? Но само в Англия, exclusively. Slimelight, да. Да, ще сме 3 човека, не знам колко ще влогвам, но ще се насиля, колкото и да ми е трудно, защото аз искам вие да видите. И аз ще видя за пръв път, и вие ще видите, ще ви покажа нашите аутфитс, нашия мейкъп, а сега ще ядем. I like it a lot. И да, като сме готови или като се оправяме, ще ви покажа. Този път не е влога само Иво яде, за първ път ям, така че ще видим после. Добре, тръгнали сме ние към... Знаеш пътя? Готик клуба. Да, ще ви снимам там, ето ви Стоян и маската с нас, Queen. Но да, сега сме в... Къде отиваме? На Slimelight. Тук духат английските ветрове. Днес, да ми главата ми ще умре. Окей сме. Въпреки всичко. Хора, не съм свикнал така да ходя навънка. Не ми е, в смисъл моето ми, ама не ми е много моето. Сега ще ходим в метрото, аз ще седя така и с тези 5 кг грим. И да, ще ви снимам като сме вътре, надявам се да не забравя, защото консумирахме алкохол малко. Но важното е, че Стоян е най-пиян. Всички ние ще трябва да го препираме. Ночет. Oh my god! Oh no! Was it bad? No, I almost died. But it's fine. Значи, това е положението след клуба. На другата сутрин изглеждам така. Времето в Англия много хубаво се падна този път, топло е. По-топло от всеки път, като съм идвал. И да, днеска ще бъде доста чил ден, но... Така... Аз ви обясних, че няма да излизаме, но...
Безраска му работа. Те ветрове. Решихме да ходим, имаме някакви работи. Прити. И да, но днес като цяло си отделих хора. Ще ви снимам утре, ще ходим в един маркет за Bang Bang. Той не е маркет за Bang Bang, той се казва Bang Bang. Oriental Food Hall. Да. Така, с Hair Color Change и Стоян най-после успяхме да стигнем до Bang Bang. Кинеш? Така изглеждам. Сега като влезнем вътре, ще ви поснимам, да видите да се... Уф, това вятър. Да видите да... Това прече на ресторант просто, но? Да, това е ресторант. Bang Bang е ресторант? Не. Oriental Food Hall. А къде е Bang Bang? Ето го хора. Сега ще ви покажа. First person view. Това е тук, което предлага. Това е гадже, което е мое. Окидоки. Вътре беше много вкусно, не ви снимах много, тъй като бяхме с приятел на Стоян и не исках да притеснявам момчето, но really good. Ако сте в Лондон и сте близко до Bang Bang, проверете в Google, не мога да ви кажа до кое е близо. Има страшно много неща, както видяхте. It's really good. Сега изглеждам така, защото вали дъжд. Да. Това ми е новия гланч от Kiko. I'm so happy. И да, сега чакам сега някой приятел, тук съм пред това, което ви показах. Защото аз пуша, пък никой не искаше да ме изчака. Да. It's really nice. В смисъл, ако някога сте се чудили да пушите ли Лондон, do it.